стената към върха водят много пътища. Но само един път стига до върха. На върха грее светлина, все едно на върха има слънце. От подножието на планината нагоре върват много пътища, които стигат до някъде, до средата или по-нагоре и стигат до отделни пропасти и по-натам не могат да продължат. До един прав тесен път върви до върха, но от него, от самия тесен път, се отклоняват някои. Представете си, тук е върха, тук е основата на планината, този път върви нагоре и стига до слънце. Тук върват, казах вече до някъде, някои пропасти и до там. От тук нагоре вече може би почти близко до върха. Някои пътища, някои пътеки се отклоняват леко, леко, леко и почти са стигнали до върха. И те се започват да се отклоняват наляво или надясно и върват обратно и стигат до едно огромно море. И стига до едно огромно море. Там в това море нагазват до глезени, нагазват до колене, нагазват до пояс, нагазват до гуша и изчезват в водата. И аз отивам и ги дърпам и викам: абе, видите ли, къде отивате, бе, погледнете долу тези, които минаха преди вас, бе, всичко загиваме, хора. Дърпам ги назад, това, че дрехите им и телата им са като оловни, сиви. И никой не ме обръща внимание. А те са стигнали близко вече до върха и се връщат обратно. И аз се викам: бърнете се назад, бе, бърнете се, бе, вижте горе светлината. И тогава чух един глас, който каза: не могат да се върнат обратно. Не могат да се върнат обратно. Разбирате ли какво става с тия хора, които са стигнали горе до върха и са се върнали обратно? И така да разгледаме този урок за тесния път. Господ Исус Христос казва: минете през тесния път и влезте през тесните врата, защото мнозина ще искат да влезнат, но няма да успеят. Докато вие знаете по църквите какво се проповядва: само казва Господи помилуй и край. Така ли? Трябва усилие. От Йоанна Кръстителя и насетне Царството Божие се взима на сила и насилници го грабят. И това, което ви говоря, не искам да оскърбявам никого, но съм свидетели на хора, които са новородени, кръстени, ръководени, водени от Святия Дух и се провалиха и пропаднаха. А някои си преминаха и си отидаха не там, където трябва. Повтарял съм го, казвам за хора, човек, който цял живот е проповядвал, от когото аз съм се насърчавал от неговите проповеди. Аз съм се насърчавал и когато той почина, сънувах съм, че дойде един офицер, майор, чин майор, много тъжно ме гледаше и каза: той не можа да влезне в небесното царство. Той не можа да влезне в небесното царство. Нито проповедите, които е проповядвал, нито молитвите, с които се е молил. И още нещо имаше. Не му помогнах. Цял живот е проповядвал. Нито проповедите, които е проповядвал. Нито песните.
нито песните, с които ме е славил. Нито песните, с които е славил Бога, нито молитвите, с които се е молил, нито проповеди, които цял живот е провел, не му помогнат. Той пишеше дописки против вас. Натежаха на везните, осъден. Осъден е, това го говоря за всички, понеже знам, че 90% от пастирите и голяма част от свещениците си били информатори на държавна сигурност. И те казват, ние се покаяхме. Не сте се покаяли. Ако сте писали против мен, трябва да дойдеш и да ми кажеш, брат Петре, аз писах дома против те. Прощавам ти, братко, има ли християнин, некои от вас да не му прости на некои, който е писал? Няма такъв. И аз, нали се моли, казвам, Господи, той пастир е писал донесение против мен, аз му прощавам. Ама не мога да му проста за другите мои брати и сестри, които по неговите донесения може да са ликвидирани. И сега, как става отклонението? Много лесно и много хитро, и ние за тия отклонения постоянно говориме и ми се обаждат постоянно от чужбина и казват, брат Петре, аз мислех, че съм християнка, аз съм консервативна християнка, днес не говорих с друга една, онзи ден от Англия, сега от Германия, сутринта един Иван също от Германия. Аз мисля, че съм християнин, обаче този мирен договор ме стресна. Ама аз съм много голем грешник. Ама аз съм много голема грешница. Ами да, сестро, ама Исус дойде за грешници, той не дойде за светците. И какво се иска от теб и от твоите там, нашите братя, които ми се обаждат? Изповядаш греховете си, молиш се да ти прости греховете и ги оставяш. Ако не ги оставяш, не знаеш кога ще се събудиш. Не знаеш кога ще се събудиш, където не трябва. Отклонението. Отклонението става, когато ние приемеме нещо, което е не е точно така, както е в Библията. И нямаме страх, не знам дали знаете, но когато на времето Библиите и свитъците са се преписвали по времето още на Израел, както и по времето на църквата, преписвача на Библията или на пасажи от Библията 7 пъти си е мил ръцете. Измие ги, извърши ги, помоли се, измие ги, да може да разбере къде, какво преписва. И вие знаете за Симеон, който е преписвал Библията, е написал там, стига до Исаия и девица ще зачени, ще роди син. И той е казал, как девица ще роди? Не може девица да роди син. И написал жена. Но ангел от Господа му се явява и казва, напиши девица, ти ще видиш това, който ще се роди от девица. И вие знаете от Евангелията, когато Дева Мария отиде, занесоха Исус на 40-тия ден, той го взема в ръцете си и казва, ето, владико, очите ми видяха спасението, което ти си приготвил. Затова не можем да изопачаваме и да внимаваме и да казваме неща и не можем да се съгласяваме, за да не обидиме някого. Вчера бехме в една църква евангелска и там има една малка библиотечка. Един човек има една книга от библиотеката и чете. Сатана е брат на Исус Христос. Той е сянка на Бог Отец. И казва там на пастира той. Ама не, те тия книги са на библиотеката на читалище. Ама библиотеката, ама вие там се събирате. Нали може да е библиотека, ама какво правят тия книги там? И това е масово явление в домовете на нашите брати и сестри. Казвам ви, ето Димчо е свидетел, няма дом, в който да сме плезнали и да няма книги, богохулни книги в домовете на християните. Най-различни, от най-различен характер.
Ама това не е най-важното. Много е важно. Всичко е важно. Вие ставате си участник. Че преди малко ми се обади по пътик, преди да дойдеме, Питанка от Кюстендил. Мъжът е парализиран, вие знаете за Фиданка, тя беше алкохоличка, пушачка страшна, страстна. Вече беше спрела да яде, живееше с коняк само, една чаша коняк сутрин, на обед и една вечер. Живееше с коняк, без хлеб, без нищо друго. И кутия цигара. Дойде, молихме се, Бог я освободи, беше станала 45 кг, сега е нормална жена, оправих се, но мъжа и се парализира. Отиваме ние в нейния дом, брат Димчо хваща една книжка от библиотеката, Питър Петър, и вътре гнусни лъжи по адрес на майката на Исус. Гнусни лъжи. Аз от Господа чух това и ви го казвам и ви го предавам, от устата на Господ Исус Христос. Никому няма да позволя да кули името и да безчести името на майка. Никому! И много, аз знам много наши сестри, които бащолеваха глупости по нейна адрес и катастрофираха. Отидаха си, други катастрофираха в живота, защото не знаят какво бащолева. И затова трябва да внимаваме да не се отклоняваме от този път. Той е път, който ни е начертал Господ Исус Христос. Директно нагоре по Него. Трудно е. Трудно е. Нали? Некой беше казал, попитайте алпинистите, когато изкачват некой висок склон. Чувствате ли трудности? Ако ви кажат не, бъдете сигурни, че не се изкачват. Ако кажат не, не се изкачва. Затова попитайте християните, имате ли трудности в живота ви? Ако ви кажат не, нямаме проблеми, не се изкачва. Спрели се. Спрели се. И затова много от вас тук е казват, ама ето уния там в света си яде, пие, живее, върши безобразия. Той дявол няма, той си е него вече. Той върши е маса. И цар Давид казва, разплал се, като голям дъб се нали, раззеленел, живее. И какво му казва Господ? За един миг слиза в ада. За един миг. И затова пътя е труден. И затова не се чудете, че около вас има проблеми, трудности, болести, страдания. Хули против вас, подигравки против вас. Подигравки. Ще има такива, но не пива да им обръщаме внимание. Трябва, нали, да прощаваме на всички. Аз съм ви казал в този случай, вчера го казах там на тази сестра, че има някаква човекта, някаква сестра, на която не може да ѝ прости, трудно е да прости. А защо ни е трудно да простим? Защото си въобразяваме, че сме невинни, че сме прави. И аз съм казал този пример, това го повтарям. Бех дете 10 годишен, отивах за риба на реката. И един мъж там на края на селото ме извика и вика, Пешо, ела да те питам нещо. Отивам, кажи, Чичо Димитре. Абе ти защо си бил моя Иван? По един песник и ми разби земи. Викам, що ме биеш, бе, не съм пипнал твой Иван. Той човек го намразих. И не го поздравя, цял живот не мога да му проста. Защо ме ударя? Аз съм невинен. И вече той стана на 90 години и викам, утре ще си заминете и да му кажа, че ме ударил, аз не съм бил, не съм пипнал сина му. Отивам при него, обаче той събра домочадието и е, той е, би буйчо, вие, обаче аз като му ударих един песник и му разбихте. Абе, Димитре, не съм пипал сина ти. Отидах при сина му и казвам, Ивана, иди кажи на баща ти, бе, никога не съм те докоснал с пръст. И не можех да му проста. Защо? Защото съм прав. Ама дали съм прав? Аз съм прав.
Не съм бил син. И не може и да му проста, докато Святия Дух не ми проговори в мисълта. Ти други деца бил ли си? Бил съм. А бащите им биха ли? Не съм. Еми бащата на Иван те наби заради теб. Вие разбирате ли, че не може пред Бога да се оправдае нито една плът? Не може да се оправдае. И какво трябва да правим? Да прощаваме. Благодаря ти, Господи, че на Иван баща му ме удари, за да ми дойде ръка. И трябва да минеме през този тесен път да простим на всички човеци, ако искаме да получим изцеление. Ако не прощаваме, не може да се получи изцеление. Може да са ни оправдали, може да са ни осквернили, може да са ни хулили. Прощавайте. Имайте преди, че това не са човеци, това са дяволите, които влизат в човеците и от тях ни хулят, и от тях ни заплашват. И ние трябва тия човеци да им прощаваме, пък особено когато са близки и родни. Но точно там се промърква лукавия. Точно там се промърква. Сега повтарям тия неща за тия отклонения. Пазете се от тия отклонения. Пазете се от проповядване, че майката на Исус е родила четирима, още четирима синове и един куп дъщери. Това е гнусна лъжа, която се проповядва от амвоните на някои евангелски църкви. И маса хора ги проповядват и разнасят. Аз съм свидетел на тия, които се препираха, как катастрофираха в живота. Те катастрофираха направо. Защо? Защото не са изследвали писания. Повтарям го и намерете го и вие и си го проверете. На кръста, до кръста Христос стояха майка му Мария, Мария Магдалена, Мария Клеопова и Мария майката на Яков и Йосия. Ето я майката на Яков и Йосия, която не е майката на Исус Христос. И Димчо ще ви каже, имаше там една... Дали аз ми казвам на Боли на Ливада, дойде една жена Теодорка, болна от рак. Брат Петър да се боли, болна съм от рак. И в църквата стана, в средата на църквата една сестра и каза, не я познавам. Но Святия Дух ми казва в момента, тази жена проповядва, че майката на Исус е родила още четирима синове и много дъщери. Исус, нали, Господ ми казва, тя няма да бъде царя. И аз се питам, сестра Тодорка е верно ли, че го проповядва? Гарно е! Ма няма да стане. Отивам при едно момче, което е напсувало Исус Христос и обладано от бесове. И се оказва, че тя там седи в този дом. И то плаче момчето, съжалява, бесовете го мъчат. И ние се молихме за него и очи това му светна му лицето. Освободи го, Господ! Освободи го, макар че е напсувал Исус. Чиган, че беше, нали? Да. Освободи го! Защо? Защото Исус казва, ако някой посили, похули сина, ще му бъде простен. Ама брат Петър, нема не си помоли за мен. Продължаваш ли да проповядваш, че Яков Йосия Симон и Юдас ги е родила от Дея Мария? Продължавам! Еми, не мога да си мога. Продължавам. Защо продължавам, ми се? Пише ми едно писмо, един конгрешански пастир. Ти там проповядва, че Яков, Йосия, Симон и Юда не са братя на Исус Христос, но аз съм изследвал писанията и знам, че са негови братя. И той закъса гурчина и аз искам да му помогна и Господ ми дава сън, че до коленете е затънал калта и аз тръгвам към него и ми се залепиха краката за калта, ни напред ни назад и се върнах. Искам да му помогна, но Господ няма да стане. Няма, защото какво е направил той се. Ние мислим, абе Бог е милостив, нищо. Отклонил се. Отклонил се е другия. Другия се отклонил в други неща. Разберете, че има такива неща също за... Ние сме ги говорили, повтаряме, за да не се съгласите, защото като отидете в
при един проповедник, който ги проповядва, и когато вие знаете сега, и когато той ги говори тия неща, и вие от неудобство се съгласите, вие ставате съучастници. Вие ставате съучастници. Преди малко ми се обади една сестра от Германия и казва: брат Петре, благодаря на Бога, че аз мислих, че съм голяма християнка, но като започнах да слушам вашите проповеди, разбрах, че съм голяма грешница. И аз самата, нали, и аз самата разсъждавам върху това, което говорим. И ми казва, тя ми казва: чета Библия. И там казва: семето на жената ще ти смаже главата, а не пише семената на жената. Семето е ничко семе. То ще смаже главата, а не семената. Като слушам тия работи. Обаче хората не искат да разсъждават, защото ви казвам, че умишлено. Умишлено. Как се казваше от Русе това момче, не помня името му. Той се парализира и дойде да се моли надолу и ми казва, нали, изповяда се момчето и казва: 250 комсомолски секретари ни събраха в банка. 250 души. На специален библейски курс. И не наредиха. Това ще проповядвате. Ще проповядвате, че майката на Исус е родила още 4 брати и един куп дъщери. Еди какво си ще проповядвате? Това ще проповядвате. Това ще проповядвате. Защо? За да може да стане бъркотия в църкви. Ами сега, братко, като си се парализирал, какво става? Как ще бъдеш освободен? Как ще бъдеш изцелен? Но той е парализиран, защото го обладал такъв дух. Той е дух на антихриста, вече го обладал. Със съм беше нещо, името му забравите. И ми се обажда от там от русинския край. Брат Петре, кога ще ви цели Господ? Когато започнеш да проповядваш, че си, и да изповядаш, че си проповядвал лъжи. Да. Но няма да може да говори, защото съм на Бога. Проповядвам. Ай, мисля, това час. Чужбина, няма, няма как. И този човек се лежи парализиран. Какво се е случило? Отклонение. Отклонение. Другите отклонения са, стига до върха. Вече е на една стъпка от върха. Но му се предлага много доходен бизнес. Предлага му се доходен бизнес. И вие знаете ли, не знаете, ние се следим, че знаеме, защото този, който е пазил тировете и са направили изчисления там, че колко беха? 40 милиарда. Са раздавали куфарчета и кашони с пари. 40 милиарда са раздавали. И полковник Илиев се кълне пред мен и казва: аз съм свидетел. В поето на парк хотел Москва докараха два тира, пълни с кофари и кашони с долари и пари. И викат на мои братя некои от тях и казват: ето ти едно кофарче да започнеш бизнес. И той започва бизнес и се отклонява на другата страна. Той се отклонява и за опачване на Божието Слово. Той се отклонява и отива. И започва страшен бизнес, бърти бизнес, печели много пари, трупа милиони, може да станали милиардер. Къде отива?
в морето. И затъва до Глезените, до кръста, до тука и затъва и загива. И затова не признавам това учение от Торонто Блесинг. Благословението от Торонто. Те проповядват, че всеки християнин трябва да бъде милионер. Така ли проповядва Исус? Така ли проповядва Исус? Казвам ви, това съм го казал на Боле на Ливада. Като отидахме в Лион, един от дяконите ме попита, какво мислиш за Торонто Блесинг? И аз отговорих, шоу! Торонто Блесинг е шоу, вие знаете. А вчера бехме в една църква. Бог да го благослови, е, пак жени ще се проповеди. Тая жена говори истина. Но преди да почне да говори, извинявайте, пред цялото време така. И после на Бога. Говореше за Благовещение. Верни работа. Обаче отклонение ли? Никаква благодат. И аз му казвам, абе, били сме на една сказка за Благовещение. Дали? Една сказка, една жена и днес е една сказка. Никакво. Защо? Защото Божието Слово казва, забранявам на жена да получава църква. Забранявам. Край. Ама не, то било за едно време. Нема едно време. Щом станеш на авона, ти се отклонил. Отклоняваш се от Божието Слово и тръгваш надолу. И ще успееш. Ще станеш пастирка, може да станеш на Олсбор, дъщеря му е главен епископ. Какъв епископ? Тя не може да бъде епископ. Главен епископ на Южните щати и на Съединените щати. Жена. Защо? Защото той не му се е родил момче и понеже има само една жена и я прави епископ. И ние ръкопляскаме, и ние тичаме там. И какво да правим? Бог е милостив, той ще прости и така нататък. И когато се молиме и ние проповядваме тия отклонения, няма да ни чуе Господ. Разберете го, няма да ни чуе. За елементарни, за малки неща. Един Иван ми се обади днеска от Германия. Брат Петре, тук имаме проблем в църквата. На Господната вечера се отслужва с някакъв сок. Даже не грозен. С сок. Вика и с квасен хлеб. И когато ги питам, и те пастира казват, а бе, това не има значение, бе, важно то е да вярваш. Отклонени ли? Отклонени. Пастира на 2-50-та църква проповядва на зъбчето и казва, Кана Галилейски Исус Христос е направил водата на гроздов сок. И аз се обадих и казах, да, ама тук пише на вино. И той, не, той е вино, ама не е ферментирал. Казвам, ако пише, че в Библията, че Исус е направил на оранжада или на кока-кола, водата, аз го приемам. Но тук пише вино и не мога да го приема. И тогава той каза, както каза брат Петър Велев, Исус е направил водата на оранжада. И те си смяха хората и ме поглеждат. Вика, какво става? И това е едно нещо, което е древна работа. Нали? Ние, той си мисли, че сме на махленско събрани. Но през нощта сънувах сън. За тая дума го свалям от дъмбо. Дойдоха двама ангели, сложиха му един чувал на главата, единият ангел, другия му раздаде на въженца и го изтегли вънка на двора. И там под едно дърво с хубави плодове, явно тая църква дава добри плодове, ангелът попита този, който стои под дървото. Имаш ли нещо да му кажеш? А той му отговори. Братко, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Страшно!
Така ли постъпват проповедници? И запачават на порозия, кой им си дойде в горите това говоря. Страшно нещо е. И само след около една-две седмици този човек си забит. Нема я сестра Райна да ви каже. В Израел, те са отишли там в една евангелска църква, проповядва руски евреи. И дава думата на сина. И сина му почва да проповядва, говори хубаво до некъде и каза нещо, което не е верно. И бащата се качи на вона панаго за яката и вика: долу, през живота си повече няма да се кача на вона. И изопачаваш Божието слово и ще се сбудиш в ада. Ще гориш, аз съм ти баща. Махай се. Ма чакай, тате, няма какво да те чакам. Няма какво да те чакам. Затова треперете и не съгрешавайте, казва Божието слово. Треперете и не съгрешавайте. Вие, които стоите, гледайте да не паднете. Гледайте да не паднете. Другото отклонение е греха. Грях, компромис с живота. Абе ви сега дай тука да направим един бизнес, нещо, нали, да направим, да излъжем и да вземем много пари. И ще излъжете и ще вземете пари за работа, която не сте работили. И тия пари ще влезат в дома ви. И вие знаете пророк Захария какво казва. И проклятието влиза в дома и почва да руши. Почва да руши този дом и това семейство. Нали, казвал съм го за тия, които не са чули. Работех в КЗУ, отидах при началник и казвам: има тук едни съндъци, от които разопаковаме три годините. Дай ми един съндък, такъв, да си слагам там житото. Гледах по кошто. Иди вика там в счетоводството и виж колко струва, отидам там, колко струва 12 лева. Ами ето 12 лева да си купа един. Аз да отварям сега партида за един съндък. Моля ти се, не ме занимай. Ами няма друго купувам. И аз съм на село, идват моите колеги, една работилница, бай пеше от Угър, тук сме, носим ти един съндък. Вземах съндък и го слових в мазето. И през нощта сънувам. Вземал съм съндъка от улицата и го внасам в двора и отгоре на съндъка танцува един дявол. И вика: само да влезе в къщата. Вие разбирате ли какво става? И после ви, ама какво бе, Господи, нема нищо бе, ние какво сме направили. И сега се огледайте и вижте, тия 40 милиарда, като са отишли в домовете на тия хора, какво става? Е, Дим ще ви каже какво става, бехме Стара Загора. Отиваме в един дом, сина на 42 години, като малко бебе. Майка му го къпи, майка му го облича, майка му го храни. Отиваме в другия дом и той същия. Баща му партиен секретар, другия полковник. Вземахте ли пари? Вземахте. Отиваме тук в младост, едно момиче умира. Ами баба му вика: сега ни дадоха пари да си купи лека кола и други пари. Ма вземахте ги, ама детето умра. Отиде и другото като стъпвали, двете им дъщери загират. Е, какво като вземахте пари? Какво като вземахте, като двете ми дъщери заминаха? Отидаха си, останахте без наследство. Затова ако има между вас или между нас тук някой, който е взимал някое купърче, нека да работи, нека да развива дейност, но е добре да си върне парите, защото те ще натежат на вина. Защо? Защото тия пари са ограбени от сиромашията и затова България е с най-нисък стандарт в Европа, в Европейския съюз. Да. Европа имало още един там. Бесарабия ли, кога беше там? Една бивша руска република. Албания е пред нас. Всички останали са с жизнен стандарт пред нас. Ние сме на последно, защото народа ограбва.
и ние трябва да говорим истината, и че България имала един от най-богатите пенсионни фондове. И той пенсионен фонд, не знам колко милиарда, се е изпарил. И се е изпарил и сега ние имаме около нас хора с по 130 лева пенсия. И как да живеят с 130 лева? Дали да се плати тока, дали водата, дали парно, дали какво, дали за храна, дали за облекло. Ма те уния не ги интересува. Ама ще дойде време да се плащат. И затова ви казвам, ако сте участвали в тия грабежи, събудете се, опомнете се, защото идва нещо страшно. Тая сутрин имах едно видение, забравих къде се намирам, на някаква улица беше и изведнъж се разтвори земята с един огромен разлом. Ама огромен разлом и започнаха блокове, всичко долу да пада в земя. И аз гледам, викам, Господи, какво става? Не знам какво ще става. Може да е символично. Може да загиват цели блокове на християни, на хора, които има такива, нали, църкви, които си направиха има църкви, които са направиха такива блокове, жилища. С пари, които са ги пратили нашите брати и сестри от наши братя, които са работили в Англия, Америка, Германия, там са ги пратили, те си направиха блокове и признаха вътре. И се наместиха в тия блокове, тия блокове може да се сринат. И аз съм чул от устата на един такъв, който е дал много пари, там ми казва, направих един блок тук до ЖП-то там някъде към гарата. Пастира го взема този блок и раздава апартаменти на оне, който моят приятел има угоден. И станаха тия хора проспериращи християни. Но това е отклонение. И те наказват, докланят, догушат и изчезват. Имах едно видение и да ми се сърди, но ни трябва да го кажа. Дойде при мен една сестра, знаете го. Брат Петре, моли се на Бога, дали е волята Божия да отида на почивка на морето. Добре, се помоля. И като се молих, виждам видение, че тя стои на брега на морето, почва да слиза по едни стълби и Бог и се удави в морето. И казвам, това е видението, означава, че нямаш работа там, ще се удавиш. Обаче тя отиде. Тя отиде и се върна съсипана и се върна затънала до гуша в грехове. И тя сънува сън и видение или беше видяла, вижда Исус Христос и казва, поне ли си упорита и не искаш да се покажеш, виж на какво ще се превърнеш. И започва да се разпада. Разпада се самите органи и потъва в страшен мрак. Това те чака. И тя сега, ама защо Бог не ме обича? Ама защо? И само се препира и ми се обажда пътя. Защо Бог не ме обича? Аби защото не иска да се покаеш и да спреш. Спри! Отиваш в ада, отиваш в вечността. Ма нали Бог е любов? Нали Бог е любов? И това се проповядва. Ама нали Бог е любов? И нали говорихме какво представлява любовта. Любовта, нали, е записано, ние го говориме това, че не е така в превод. Любовта на всичко верва. Бог на всичко ли верва? Бог верва ли на нашите лъжи и нашите хитрости? Верва ли ни Бог на хитрости? Отклонение. Затова ви говоря за тия отклонения. Всеки да види къде се отклонил. Един в едно, друг в друго. Брат Петре, моли се дъщеря ми да влезе в университет. Моли. Моли се да си вземе изпит. Взимай. Моли се да защити дисертация. Защити. Моли се сега да стане такава доцент. Става доцент. Моли се да стане професор. Става професор. Къде е дъщеря ти, бе, сестро? Ходи на църква. Е, не е удобно. Тя не ходи вече. Тя е много заета в университета. Моли се да се ожени.
А, викам, не мога да се вода да се ожени, тя да си намери човек да си се ожени. Ожени са, едно детенце, брат Петре, абе дъщеря ми, вика, се разберда. Викам, защо се разберда? Еми, защото мъжа и си, разбрали се, мъжа и си има приятелка и тя си има приятел. Какво е това? А тази майка е в църквата, постоянно се моли на Бога. Вие разбирате ли какво правите, родители? Това да направи, това да направи, да издигнете нагоре и да бутнете долу. И къде отива сега тая дъщеря? Къде отива? Моли се и Господ да покаже милост. Ами тя да се моли, какво да се моли? Сега извинявам се и за това, че сестра Дравка в събота казва, брат Петре, моли се да дадат разрешение на сина ми да строи там нещо, вила ли, блок ли в... къде беше? Несебър. Несебър. Не му дават. Защо не му дават? Ми ще бе една пачка пари да даде там на тия. В общината ще му дадат. Но това какво е? Отмолени. Абе, сестро, сина ти вярва в Бога, бе. За какво са му тия блокове там на Снесебър? Ама не, той иска да се занимава с бизнес. Ама за да се занимава, ще трябва да нагази. Ето го отклонение. И къде ще нагази? До гуша. И после, какво ще се случи с сина ти? Цел живот си се молила за него да го издигне. Моли се Бог да даде карта на сина ми да замине за Америка да учи. И ние се молим и той отиде в Америка да учи. И върна се от Америка и казва, абе това Христос не е много, нали, не е най-добрия учител, има по-добри учители в Индия, които са се прераждали много пъти. И те са вече богове. Сина ми. И кой е виновен? Родител. Давай да се молим и иде в Америка. И какво ще дойде от Америка? Не казвам, че всички, които отидаха в Америка, се върнаха такива. Не са всички. Но целта им е била такава. А те са родени в църквата, бащите им в църквата. Зато той, който ви говоря, дядо му беше пастир, баща му е дякон, чичо му дякон. И сега? И сега е стигнал от там, че псува майка си и баща си. Той е дето се е родил в църква. И израстал вътре в църква. И е бил всека неделя и вторник и сряда на молитвено събрание заедно с родителите. И е станал на възраст и отиде там и какво направи? Отклони се и падна в морето. Отклони се. Затова ви говоря тая вечер. Бягайте от тия отклонени и направете никакви компромиси с вярата. Може да правиш компромис със себе си, може да правиш компромис нещо да ви загубиш, но с вярата никакъв компромис. Вие знаете, говорихме вече по този въпрос за който не намрази баща си и майка си, нали, не може да бъде мой ученик. Превода не е правилен. Не може Исус да учи да мразиме бащите и майките. Който не предпочете мене пред баща си и майка си, не е достоен да бъде един ученик. Мой ученик, защото думата е най-съща пас на гръцки и означава. Предпочитам, също нали, означава и още няколко думи, някакво значение и за съжаление преводач е вземал най-неподходящо. Защото иначе има противоречие с Матея, където Господ казва, ако някой обича баща или майка повече от мене, не е достоен. Ако някой обича сина или дъщеря повече от мене, не е достоен. Тие неща ви ги казвам да ни се напият в главите и да знаем и при никакви случаи да не се съгласяваме с тия хора, които искат да се съгласим с тях. Да се съгласим с духа на фарисейщината и на буквата, а тая буква убива. Ето това е, което апостол Павел говори там към коринтяните второто послание,
че духа оживотворява, а буквата убива. И когато се хване човек и почне да ги проповядва тия лъжи, ще бъде убит. Проповядва тия лъжи, или тия неразбираници, и затова Православната църква е била наредила миряните по-малко да четат Библията и по-малко повече да слушат. Разбира се, слава на Бога, че на времето, веднага след освобождението на България, имало един панаир на книгата в Солун и българите са закупили 700 000 екземпляра. Спомням си само за сърбите, те бяха, имаше нали статистика там. Сърбите са закупили 7 000, а българите 700 000 екземпляра Библия. И аз знам, че на село баба ми имаше Библия, на приятела ми единия, майка му имаше Библия, на другия ми приятел майка му имаше Библия, всеки дом на село имаше Библия. И хората четеха на децата си притчите, чудесни са за притчи, за дечица. И аз там съм ги слушал, там съм ги слушал. Сега какво ни предлага? Прочета го за Светия решението там на Светия Синод. Предупреждава Светия Синод, че има планове в детските градини и училищата да се проповядва йога. Тая йога ще вкара децата под проклятие. Какво представлява йога? Има ли го в Новия Завет? Пише ли там децата да играят йога? Отклонение! Отклонение, защото йогата не е само физкултура, както лъжат тия, които искат да го внедрят. А те искат да го внедрят по натиск от Брюксел. Натискат ги да го внедрят това учение на йога. Учението на йогата е окултно учение. Окултно, то е свързано с вярата на индийците в Шива, Кришна, в Вишна и така нататък, които те се преобразяват един в друг. И като играят тия упражнения, децата, когато легнат да спят, учителите ще им четат от философията на йогата. И вие знаете, може би, че имаше такова изучаване на английски език. Сугестивно. Боле? Сугестивно, по време на сън. Да, спиш и ти пускат една касета на английски и ти ги запаметяваш. И аз имах колеги, които отидаха в банки да завършат това курс по английски и научиха английски, но се върнаха на товарене. Защото точно тогава, когато дремеш и спиш, лукавия се промъква. Заедно с тия. И не само това, ние сме свидетели тук на Павел Майкъл, му беше учителка по английски език. Половината от уроците са свързани с окулт. А може би и повече от половина. С магьосници, с гадатели, с врачки, с не знам какви. И това се изучава от децата. И това се прави умишлено. Родители, внимавайте, огледайте какво учат децата си. И това е, за съжаление, не само в България, по целия свят. Кръстил се върна от Германия и казва, не може децата ми тук да ги учат още от детската градина, да ги обясняват какво е секс и така нататък. Сега имаме една сестра, чиято дъщеря в неделя ще се жени. Нейният син заминал за Холандия и сега се обадил на майка си, че той се е омъжил. Сина й се е омъжил в Холандия и ще дойде с съпруга си. И ме пита какво да прави. Викам, не го пускай вкъщи, ще ти оскверни къщата и сватбата ще стане завизил. Какво да правим? Ето го, резултата е на лице. Какво е това? Това момче, кой е направил? Отклонение. Не знаем коя е причина. Вие видяхте в
на болина ливада дойде един обладен, обладан младеж, младеж. Помните ли? Ангел. От един пермис. Ангел. И какво стана? Ангел, и какво си правил, бе? Еми, живях там с едни обратни и мисля, че това не е грех. Е, как не е грех? Това е содомски грех. И това навлиза лека по лека, ето виж. И сега това, което го говорим, утре ще ме извикат там. Милиция, ти какво говориш? Ти какви проповеди проповядаш на омраза против обратни? Но те са се родили такива. Ма не са се родили, бе. Библията го говори. Това е грях. Грях. А той, ако имал такива наклонности, трябваше да дойде, да се моли, Бог ще го освободи. Обажда ми се един директор на мол в Лондон и казва: брат Петре, аз съм българин, но съм българо-мохамеданин. Но слушам вашите проповеди и повярвах. Повярвах. Но имам проблем. Атакуваме хомосексуален демон. Викам, искаш ли да се молим по телефона? Искам. Ти го изповяда. Сега трябва само да го изгоним и да се молим. След един месец този човек се обажда и вика: брат Петре, свободен съм. Свободен съм. Обаче целият ми род настръгна срещу мен, защо съм станал християнин. Ама стана християнин, ама съм свободен. Аз съм свободен. И така, че Господ си върши чудесата. И не е само това. Ние не го правим. Аз не го правя, защото не съм бил в Лондон. Един човек е свидетел на тази Лидия от Сан-Франциско. Брат Петре, паднах, петия прешлен ми е засегнат, не мога да хода, мъжа ми ме носи на ръце. Ама ти се кажи какво да правим. Повтарай след мен, отричам се от това, това направихме, помолихме се. Минава около един месец, обажда се. Брат Петре, Лидия от Сан-Франциско. Слава на Бога, хода, тичам, карам си колата. И дойде тук в София, в Люлин. Брат Петре, обажда се, петия прещам. Аз съм в Люлин, елата ми на гости. Отидахме, черпиха ни, поговорихме, да се молим там. Нали, нещо има пак проблем с бизнеса. И това си има значение. Отиват там, почват да се карат за богатеят, не могат да разделят богатствата. Не могат да разделят богатствата и лукавен ги връзва. И както казва майка Тереза, Сатана има само една дума, с която държи вързан половината свят. И тая дума се казва още. Печелва милиони, вика, още. Печеля 100 милиона, още. Печели милиарди, още. И накрая още, малко пръст отгоре и до там. И до там още. И това говори, понеже онзи ден слушах едно предаване, някакви професори. Сега науката е много напреднала. Некои ми се обади, вчера ли беше, днеска ли казва: моя син казва, че не вярва в Бога, но вярва в науката. Нека, нека вярва в науката. И науката казва. Идва времето, когато човеците ще живеем по 1000 години. Нали, такива ще измислят, нали, такива храни, такива ГМО-та, че ще почваме да живеем по 1000 години. Ама по 2000 да живеете в хора. И 2000 да го живеете, вие ще си бъдете плът и кръв. Вие ще си бъдете грешници. Какво като живеете 100 или 200 години? Какво е това? Ние обаче вярваме, че няма да живеем в 1000 години, а ще живеем вечно. И вечността е много дълго. Затова говорете на вашите деца, на вашите внуци, още от малки. Има вечен живот. Това да се набие в главите. Има вечен живот. Вечността е много дълга. Вечността е много дълга. Но жалкото е, че нашия народ не е посветен
И сега ние, като говоря и с тия хора, които се обаждат от Германия, от Англия, толкова време съм бил в България, брат Петре, аз ходех на църква. Влизам, запалвам една свещичка, прекръствам се и си излизам. И казвам, помилвай ме Господ. Обаче аз не знаех кой е Исус Христос. А как може да не знаем бе, нали виждаш тия църкви, нали виждаш иконите там, как? Ме не знам бе, никой не ми е казал кой е Исус Христос. Но аз му вярвам. Вярвам му, защото моята съседка на нашия етаж, която е вратата и до моята врата, се разболя от рак. И сина ми ме извика да се молим и казвам, Тотке, вярваш ти, че Исус Христос е Син Божий? Да, тя казва, ама, бате Пепи, ама кой е той Исус Христос? Бе? А как може да не знаеш кой е Исус Христос? А ти нали знаеш, че Александър Невски не си ли влизал? Влизал съм ви. Аз вика, всеки ден като отивам на работа, вика минавам по край света Петка и си запалвам една свещичка. Ма как може да не знаеш кой е Исус Христос бе на ломата ли живеете? Но те да знам, баща ми, майка ми, комунисти, тук не се е споменало името на Исус Христос, ама позаинтересувайте се бе хора. Болна от рак, лекарите и отпълнили. Молихме се за нея, Бог и цари. Възстанови се, отиде си на село, почна да копа, да оре, да такова. Дадах им едно евангелие, почнаха да четат. Сина й се запали повече, започна да чете. Един ден бех се забавил посред нощ там, по Стамбулински. След един часа беше. Отивам при едни таксиметрови шофьори, може да... Не, вика се обядвам, отивам при други. Абе, сега имаме работа. Не иска да ме вземат. И стигнах пеша до Света Неделя. Там се нареди на някои таксиметрови шофьори. Минавам на първата, вика. Отварям вратата и той ми отговаря. Младост 1, блок 78, ход 2. А вика му, те да ме познат. Качвай се, ще ти кажа. Свали отгоре. Това вика, няма да ми плащаш. Твоя съсед, Светлио, ми е приятел. Аз мислих да се самоубивам. Бех решил да се самоубивам. Такава беше атмосферата в дома ми. Но той ми донесе една книга, започнах да я чета. Донесе ми една Библия и казва, моя съсед, дойде от дома, моли се, майка ми оздравя и одрак. Оттам те познавам. А той е същия Светлио, дето е до мене, до вратата. А неговата майка не знаеше кой е Исус Христос. Попитайте вашите съседи, моля ви се, попитайте ги. Комши, знаеш ли кой е Исус Христос? Ето утре, други ден ще дойде Възкресение. Великден, Великден. Ама той е Великден, какво значи Великден? Велик ден. И е най-великият ден, когато Исус победи смъртта. Попитайте ги, кажете им две думи. Поканете ги на църква през тия празник. Може да се спаси една душа. За съжаление трябва да кажем пълната истина за Тотка. Биха ме тя мен, може ли да ме закараш там до раковия, как беше, някакъв институт ли беше нещо. И аз качих, закарах до там, стоях там, чаках, свърших вика работа. Свърши работа. И много скоро се разболя. Мълчи, трае си и изведнъж Тотка почина. И казала на сестра ми. Сгреших. Отидах при лекуващия лекар. Той знае всичко, че съм изцелена, че съм здрава, но му казвам, ето ти 500 лева да ми напиши диагноза, че съм болна от рак. За да отида в тел и да ме пенсионират и да не ходя на работа. Не може, тия номера не могат да минат. Ето ви отклонението.
И той се съгласи, взема парите, написа ми да диагноза, явих се, дадаха ми пенсия и умрях. И аз познавам такива хора, младежи, синове на партийни функционери, които им дадаха документи, че са психично болни, за да не ходят в казармата на времето. До един се разболяха психично болни, диагнозата, която я написаха на тех, лепна се на тех. Стана истина. Лепна се на тех. Един мой много добър приятел, некой го познава, брат Цецо, брат Найден, Иван може да... Имаш един брат Найден в Пирогов. Нали с мустаци? Аз съм работил с него, чрез него съм повярвал. И брат Найден му казал, брат Цецо, авиалада ти направим в Пирогов, докато аз съм в Пирогов, вика, че минаме по лабораториите там, основно изследват. И какво да правя? Ще дойдеш, вики, там ще кажеш, това ме боли, това ме боли, еди, какво си ме боли, бъбреци ме болят, простата, не знам какво, всичко да ти направят основно изследване. И аз вика отидах и там, нали, този, как се казва, дето ги приема лекара, той пише, човека това е кваза, това се оплаква. И завъртя ми листа и вика, подпиши се тук. И като се подписах, брат Петре, всички тия боли се накачулиха върху. И човек умря, брат Цето. Молеше се, некои мога да ги помнят, бачо Киро, като се молеше, църквата се така разпалваше. И си умря. Защо, бе, братко, бе? Какво е това? Му отклонение. Кого лъжиш? Болен съм, за да взема, нали... Ако сте го правили, изповядайте. Нали, децата там, какво беше? Слагат тебешир ли беше тук под мишницата, да дигнат температура, отидат мерят, айде, бяга. Това е лъжа. И оня ден четех в едно, тя ми обеща, Розалия, изповедник за деца. Много ми харесва този изповедник, той е едно време сигурно. И там пише, децата, нали, ти клеветил ли си другарчетата на класната? Ти преписвал ли си? Ти това правил ли си? За деца е изповедник. И това е чудесно, дечицата още от мънички да могат да разберат, че греха си е грех. Ами нека да се пазим от всякакви отклонения и да вървим по тесния път. Не дейте да ропаете, когато идват някакви странни изпитания или изкушения в живота ви, защото апостол Яков пише, не се чудете, че нещо странно се случва в живота ви. Бог го допуска, за да бъдете изпитани. И като бъдете изпитани, да бъдете одобрени и да наследите вечния живот и да вземете венеца на славата. Защото всеки един от нас ще бъде изпитан. Ще мине през изпитания, ще ни хулят, ще ни клеветат, ще говорят лъжи против нас. И напоследък, слава Богу, аз се радвам, нали, че не се връзвам на тия да се ядосвам. Много често почнах да чувам, дори и днеска чувам от Германия, да се говори против мене, че моето служение е противоречиво и че то не е истинско и не знам какво е и не знам какво пишат по мой адрес и аз се радвам и казвам, еми слава на Бога, защо? Ами защо го пишат? Познават ли ми тия хора, кой съм къс? Не ме познат. За какво ме пишат? Заради това, че проповядвам Исус Христос. И че проповядвам истината, им казвам истината, че ако не се покаят, че си събудат в ада. Ама ние сме от 50 години, ама ще си събудиш в ада, ще разминеш Исус Христос. Заедно с Библията ще си събудиш в ада, защото не си се покаят, не си оставил греха. Ама Бог е любов. Така е, Бог е любов. Но и огън, който поява. И какво се получава? През 2-3 дена чувам различни такива съобщения. Еди, какво се говори за тебе?
Нека се говори. А ти вярваш ли ми? Вярвам ти, брат Петре. Ядосвам се. Как може да говоря пред... Не се ядосвай, защото аз се радвам. Ама как може да се радваш? Ама така пише, Исус казва да се радвам. Ма къде го пише? Ма в пета глава Матея. И когато изговорят каквато и да е лъжа против вас заради моето име, радвайте се и веселете се. Радвайте се, Исус го казва да се радва, а не да се косим и да... Ама това не е верно, ама аз не съм така. Ма радвайте се. Радвайте се, защото голяма е наградата ви на небесата. Защо? Защото така говориха против пророците. Винаги са говорили против истинските християни. Винаги са ги хулили. Нали, къде прочетах днеска в... Това ли беше в решението на Светия Синод за това учение на йогите? Благодариме на тия хора от Светия Синод, че повдигат въпроса. Защо мълчат пастири? Защо мълчат? Искат да въведат йога в детските градини и в първи клас на йога. Това знаете ли къде водят децата? Към демонично обладаване. И там ви прочетах на друго место и прочетах за първия български мъченик. Ян Енгравата, днес. Да. Днес се празнува. На друго место. В календара? А, календара. Не, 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 нека да го прочета. И когато го убиват, той казва: вие ме убивате, но аз знам, Бог ми откри, че цяла България ще бъде посеяна с църкви и манастири и българите ще вярват в Господ Исус Христос и ще се кланят и ще се молят на Той Исус, от когото вие искате да ме откъсне. Не можете да ме откъсне. И неговото пророчество се изпълни. Но ние знаем, че народа ни се обезвери, това беше политика на партията. Няма да ми се сърдите партийците, защото Бог иска да спасява комунисти. Аз знам, това е Исус ми казва, искам да спасявам комунисти. Ама тия комунисти трябва да се отречат от делата на комунизъм. Защото са пролени реки от човешка кръв. Казвал съм и там за Съветския съюз. Генерал Левет, 62 милиона са избити по време на революция, контрреволюция и борба с бандитизъм. Каква е тази борба с бандитизъм? Знаете, чували сте. Нали Сталин казва, е човек е с проблем. Не, човек няма проблем. И айде, един по един, избити толкова хора. Тая кръв вика за отмъщение. И когато вие държите това учение, тая кръв вика за отмъщение. И вие трябва да кажете, не го приемам това учение, това е лъжа, това е измама. И сега не го ли видяхте тази измама? Купърчета с пари, братство, равенство и свобода. И ние сме равни, един 130 лева пенсия, он е 1000 пенсия и сме равни. Не сме равни. Това е лъжа. И трябва да се отречеме от тая идеология и Бог е готов да ви спаси и да ни спаси. И ние сме свидетели на такива човеци. Димчо е свидетел на един такъв човек, летец. Член не си на партията, е мога ли да стана летец без да съм член на партията? Къде ти е партийна билет? Не знам къде е. Дъщеря му отвори на чекмези и извада два партийни билети и ги сложи на масочката пред мен. И аз ги отварям. Първо отгоре пише, член на БКП. От другата, член на БСП. Отварям първата 20 лева членски нот. Другата 20 лева членски нот. Но защо им давам членски мост на тия кръциве човек? Ами какво да правя? Целият така търпере, Паркинсон. Отиде някъде дъщеря му, донесе една ложица и пред мен така. Кърц, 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 наред. Какво прави? Да, те, молите се. Събра ги, бум, в копата за бум. Мина една седмица или две седмици, може би един месец. Един мъж седи на ливада на първия ред и ми вика. Абе ти мене не ме ли познаваш бе човек бе? И аз се гледах и абе, Крума, ти ли си? Абе, аз съм гледен, бе, нема Паркинсон, нема Тревел, нема. Защо? Защото се отрече. Защото се отрече, разберете го. И му помогна дъщеря му. Защото оня дявол
Абе, нека седи партийния билет тук, защото нали, може да се върнем пак, ние да командваме, да бесиме, да колиме. Минаха толкова години. Сестра Елена, в едно село там. В Лазар, не знам какво беше там. Динево ли нещо беше? Болна. Болна. Минаваме годината 2-3-4 пъти по край нея. Абе, сестра Елена, откажи се от тази партия. Не мога да се откажа. Моля ми се, молете се. Моля ми се, нема резултат. Нема резултат. Отказали се от партия. Отказах се, ама не знам къде е партийния билет. Ама знаеш бе, сестра ме ме лъжи. Знаеш. Отклонение на християнина. Не може християнино да поддържаш нито комунистическа партия, нито фашистка, нито националистическа, нито расистска партия. Не може християнина да държи такова нещо. Ние сме по-прави от другите. Ние сме, нали, висшата раса. Не може да бъдем висша раса. Писанието казва, пред Бога няма евреин, няма елин, няма, разберете го, българин, китаец, руснак, няма. Има душа, която или вярва в Бога, или не вярва в Бога. Добре, да се молиме сега, кажете нуждите и аз ви моля за тия три нужди, вие да се молите лично. Едната е Катерина, момиче, девица, нали така, че е дестена. И вярваме, защото болките след молитвата веднага прекъснах. Беше в страшни болки, меташе се на леглото. Лекарката се опади и каза, брат Петре, имаме една там пациентка, няма да тук сме ние докторите, медицината е тук. Моля ми се, направете нещо. Отидахме ние, тя лежи, мета се на кревата. Сестра и подпира от тук възглавница и между краката възглавница и обръща се на там. О-о-о-о! Имаш ли хомеопатични лекарства? Имам. Можеш ли да се откажете? Мога, ето ги. Вземете ги първи. Взима един чудо и първи на Бога. Какво си служила тук на кревата си? Ами една червена петолъчка. Какво ти е там червена? Тя ли ще тъй цари червената? Ами взимайте и я хвърлите. Ами сестро, ти знаеш ли на кое си имал червената? Ми не знам бе брат, не знам. Ма това я си имал на Иштар бе, най-голямата магиосница в Вавилон. За кого ти е това? Първи я. Имаш ли някакви книги, дискове? Имам това, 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 давай, изхвърли се. И очиствайте всичко. Само да спрат болките, страшни болки. И ние се помолихме, нали знаете, правим едно отричане, отричам се от наследствени грехове, отричам се от това, от това, от това. Помолихме се и на другия ден ли беше или по-другия ден, че ми се обажда, вика, обадих, абе намериха ли те уния момичета, абе знаеш ли болките са престанали и след малко и те се обаждат. Излезнахте си, болките престанали. Престанаха, но имам проблеми, кръвносмилателна система, бъбреци. Викам, що са престанали болките, запомни какво ти казвам. А развитието на болестта спря. Сега започва възстановяване. Ще се захраниш лека по лекичка, ще пиеш това, това, прави това, нещата ще се оправят. Не бой се! Това е Катерина. Да се молим за възстановяване, съвършено и царе на Катерина. Даниела. Майката ни посреща и казва, страшно нещо е да гледаш как детето ти умира. Чакай, сестро. Покойно. Искаше да ни каже, помолете се и да ви нема, нали? Малко постойте тук. Че тя не може да издържа, не може да стои. Рак с разсейки по черния дроб, химиотерапии, облъчвания и вече умира. И тогава тя решава, спирам облъчванията. И отива при майка си. Ако беше продължила, щеше да си завиди. Почнахме ние да си говориме там, то един час, то още един, то още един.
И тя лежи и слуша, лежа и слуша, лежи и слуша. Молихме се, помазание имаше, аз като се мола, чувствам така, минавал огън пред мене, пред нея. Вярваме, че Господ ще даде победа, за да млъкнат тия, които нейни там роднини, християни от църквата. Тя е обречена, тя е обречена. Говори ли се така, бе, хора? Говори ли се на човек, който е болен, ти си обречен, а не се притеснявай. Ти си обречен. И вярваме, че Господ ще даде победа. Молим ви се във вашите лични молитви, запомнете Катерина и Даниел. И още едно момченце на 17 години, като отивах на църква в събота, ми се обади Росица, една сестра, и каза: брат Петре, моля ми се, там над Болина Ливада се молете за Давид, 17 годишен младеж се е хвърлил от 6-ти етаж. В кома е, потрошен е, гръбнака му е пречупен, в кома, молете се да излезе от кома, поне да видим какво става. И сега като тръгнах по пътя, се обади и казва: Давид излезна от кома. И майка му го пита: бе, Давид, какво направи моето момче? Немам памет, бе, не знам какво е станало. Не знам. И ние не можем да говорим, нали, че той се е хвърлил, че може да се го хвърли, може да е признал някой бандит, да го ударил с една бухалка по главата и да го е хвърлил. Не знаем какво е. Но да се молиме Давид да се възстанови. Това детенце на 17 години, родители вярващи, баби деди вярващи, детето им от 6-ти етаж долу. Това са по-такива тежки случаи, знам, че има и други такива, да се молим за тия хора, кажете вие вашите проблеми и нужди, ще се молим и така. Обрежавали после. Има време. Брат Пешо, се молим за майка. Да, брат Иван, майка му има проблеми. Пирогов. Тя е в Пирогов. Ми казвам, това не е много. Зора, нали? Зора ли? Зарка, Зарка. А, Зарка. Зара, Зарка. Сестра Зарка. Сестра Зарка, да се молим в Пирогов и Господ да я докосне да я цели. Цветелина, как си? Добре ли си? Малко по-добре. Да. Малко по-добре. Дай Боже, още по-добре. За Йордан. За Йордан? Да. Господа да не победа, да се... Да може нормализира. Сам да движи. Сам да може да движи, че сега не може сам да движи. Не може сам сега да движи. Трябва да го привдигате, да му да помагате. Господа се смири. А Цветелина как е? Светелина, не е добре, нещо има проблем със сърцето. Със сърцето ли? Да. Не. Има, има. Пада ми кръв. Аз не знам, точно сега ще обиждам. Да не се притесняваш нещо. Май, май. Да не би възлюбления да се е оженил. Не, и да имаш проблем. Не, не се е оженил. Ами ще се молиме. Да се помолим за младежите, които имам предвид и конкретни такива млади момчета, момичета, които живеят в безпътица, търсят само удоволствията, не им се ходи на училище, нямат никаква отговорност вкъщи, пред родители, пред брати и сестри. Има немалко такива деца и така, макар и кръстени, път за другите, дето са далече от вярата. Много такива младежи има, се молиме, наркомани. Да, опитват и наркотици, само и само да им е приятно. Той... За сина за момент. Георги искам да се молим. За Георги? Да. Добре. Много разумно. Алкохолни, какво беше там? Ходи с приятели. Да. Важно е да се молите вашите деца за Бога и свържи с добри приятели, защото лошото общество разваля. Искате, не искате, разваля.
разбавен. И аз знам един пример от моята сестра. Баща ми ми казваше, покани си приятели на гост. И аз си поканих приятели на училището. И той ми казва, със Стоян може да другаруваш. Но със Стоян не, със Кръстю не, със Стоян не. Със Стоян другия може да... Ти е се отстранил. Намери начин да се отстраниш. И аз се чуда защо. Абе, татко, те са ми приятели, ме заедно играем, ритаме топката. Слушай ме, да ти бъде добре. От тия приятели, които Господ ми каза да се отстраня, нито един не е жив вече. Пропаднах всички. Стоян оцеля. Иван оцеля и Богдан. Тия тримата, вика, са стекше дори. Казва на сестра ми, доведи си тука приятелките. И тя си довежда приятелките. И той казва, с това момиче ще дружиш, с това ще дружиш, с това ще другите настрани. И постоянно я пита, като се връща от училище, ти с кого си дойде от училище? Чу, тя некъде учитава, некъде по Стара планина, къде беше, има ще такава девическа гимназия, и аз там съм учил 8 клас, 4-та мъжка. Ами съседи коя си? Казах ти, с това момиче няма да дружиш. Ама защо бе там? На другия ден пак я пита. Ти с кого си дойдел до училище? Съседи коя си? Това момиче няма да дружиш. И един ден, аз не съм свидетел, но тя ми разказва. Той викаше, а не, с кого си дойдел до училище? Съседи коя си? И като ми удари, вика един песник и аз се намерих под кръвата. Нещо ти каза. Тогава се отстраних от него. И после това момиче пропадна. Нали? Разболя се от някаква венерическа болница, си замина. Внимавайте с какви хора дружат децата. Ама нали трябва да има толерантност? Това толерантност? И това толерантност? Тие, които баща ми каза, с тия не има да дружиш, един я му вика кръшма твой, се пропи и пропадна. Другия, за който ви говоря Кръстю, той завърши гимназия и тръгна по жени. И ходеше, нали, и хвалеше, сина ме ми е казал, вика, хода по такива офицерски жени, те отиват на учения, и те жените ме препърнят от една на друга. И той се разбора и той обрин. Тие, за които ми каза да бъда приятел с тех, доживяха до дълбока старост. Единият от тех още е жив. Родителите усещат, те разбират, те виждат кой на къде лети и какво прави. Кой какво прави. Затова извикай децата си, кажи им, събери си дечица, тук ела да ги видим кой какво прави и кажи на детето си, това момче не е за теб, той не е за теб. И ние с нощи какво говорихме с тая сестра, където бехме, родителите казват, говорихме, не е това момче за теб, не е за тебе, бебе. Обаче аз съм упоритан, не, аз си го харесвам, аз си го обичам и той сега тя е болна от рак и той говори, ще търпиш, ще търпиш. Отиваме на химиотерапия, отиваме на лъчетерапия, докато грохна. Отивай, ще търпиш. Еми не слушам, ви какво да правим. Трудна работа, да се молиме за младежите и за децата, да ни ги облъчват с тия боклуци и по телевизии, и по тия рок-фестивали, всичко това се прави умишлено, разберете го. Умишлено се печата там на такива черепи кости. По обувките, по джинсите, по дрехите, по тениските, черен. Какво е това череп и кости? Какво е? Смърт. Дух на смърт! Да влезне в дома, да влезне в тялото на детето ти. Още от маничко. Сестра ми е разказвала, имаме там едни братовчеди и
на братовчени, внуците и са оженили, имат детенци. И тя за бебето отишла и взимала не е такива въобще. И ги подарила, ама не е видяла. И майката я вика и казва, бе, Лелю Ани, я ела да видиш какво си подарила на моето бебе. Но обощето на бебето череп и кост. И като отидах, вика там, като дигнах една дилма, как не ми е срам и грек на бебетата да турате череп и... Ами дай да знаем, ние знаем, че това е модерно. Кое е модерно? Умишлено се прави. Да се вкара там тоя народ под проклетия, под проклятие. Отиваме на тази Сандра, дето се молим, да се молим и за това ми, че Сандра запълно и царена, нали тя оперираха и отрак. Легнало там момчето и върху него едно одеяло е толкова голем череп, нарисуван и кост. Абе, сестро, какво е това, бе? 10 годишно дете, какво го завиваш ти? Ми, брат Петър, това е знамето на пиратите. Абе, момче, ти пират ли ще ставаш, бе? Не. Ема сега е модерно. Абе, майко, това ли ще завиеш детето си за череп и кости? Кво да правим? И това са вярващи хора. Да не говорим, какво е положението при неверно. За тех това няма нищо. Къде бехме там и се молехме и имаха, дали не беше при тия момичета една дреха, или там в Стара Загора. Дреха с от Хелоуин с череп, кости и всичките кости, нали? И се облича с тази дреха. Ма как ще се облечеш, това си облечеш детето, бе? Ама това е мода. Ма, ето е мода. И какво е това? Отклонение. Това е отклонение към Хелоуин. Празник на мъртвите. То не е задушница, като при България да, нали, да почетеш покойниците, да си спомниш за баща ти, дедо ти, баба ти, за починали, прабаба ти, да си спомниш за те. Да им занесеш едно цвече на гробището, да им запалиш една свещ и да се помолиш, да си спомниш за дядо си с любов. Това е съвсем друго нещо, се правиш на мъртвец с кости, черепи и други глупости. А това се прави умишлено да се вкара България под проклятие. Затова молете се и се молим и вие се молете и говорете на този народ. Кажи. По-силно. Дух на агресия, дух на омраза. А дух на омраза. Аз съм от здравно заведение и предупрекали. Дух на... Не искам да кръща. На гняв. На гняв, на омраза, на агресия, на това. Не го искам, защото аз съм приела Исус Христос. Аз съм дръстена със Святия Дух. Аз съм взела Божно като себе. Не искам такъв дух да има в мен. Те са ви казвам, тук се появява една трета точка вътре. Вашия носите ми, а пазех Светов Петър, Свети Николай, Чудотворец, изповядах греха си и отец Иван пости, взех Светов Петър и тази точка пак се свисло. Ще си изпусна работата, ще ми изпъдат две колежките 10 години работа, но гони пациентите, разбирайте, всичко ми е такова възможност, като агресия. Отзад ме кара да викам, да кръча по рейджа, по трамвая. Госпожа Мангъркова и да си прави дъркните при една по рейджа. Тогава имам атаки. При това, че Бог не позволява, мълча си. Само добър ден е тогава няколко пъти да медицина. Добре, да се молим за тази агресия в децата. Агресия в децата. Агресия, аз в мен... Деца бият учители, вече има такива, нали знаеш? Родители бият учители. И родители да са довели. Ти не можеш да правиш да... Как да ви кажа? Да не наскърбяваш дете. Вълни, от някъде. Не ви искам. Хода под баба ти на църкове. Превосладно. Знаеш, че колко е колкото е сподсладител.
Казаха, че вече е спосладителна, аз се пия, защото казват, че като намажеш една гайка с кока-кола, лесно се раз... Други грехове, не знам ли. Киселина? Фосфорна киселина. Аз тук от пържените работи са ми се натрупали работи и за това... Чиста гърло. Не, че заради сладостта. Добре, друг има ли някой да предложи? Да? Теодор, пак е на сила. Еми, брат, Петър, не знам какво. Прихме му ниска изследване, ще видим какво е да се помолиме там, Бога да подейства, да се очисти. Нека се молим за това детенце, то е подарено от Бога. Знаете историята, лекарите казаха на майка му, 100% сме сигурни, че ти не можеш да забравенеш. 100% обаче майка му роди Теодор. Така че тия 100% ти оказаха фалшива. 0% че... А, 0% възможност да забравенеш. Това са мненията на медицината, но когато каже Господ, какво става? Става промена. Брат Христо ще ни каже нещо. Какъв? За защита на сиромасите. Защита на сиромасите от грабители. И ти каза, имаш миналата седмица, молим Господ да ни спъва със сила отгоре да устоявам. Амин. Брат Петре, да, и за мен ме чувствам някакво напрежение. Някакво... Напрежение? Напрежение постоянно, но такова... Повече молитва, може да има нещо и ви моля, защото не знам сега да не я осъдиме, но Весела я познавате, нали? И Весела казва, страшни сърбежи по цялото ми тяло. И аз си казвам, там до вона сънувах сън, че дойде един мъж, и каза, ако усетите сърбежи по тялото, застанете в молитва и кажете, магьоснически духа е, душе, в името на Отец Син и Святия Дух ти заповядам да отидеш върху Той, който те е изпратил. И такива сърбежи се появиха по някои хора. Розалия, други върху мен се появиха същите сърбежи. И аз казвам, в името на Отец, Син и Святия Дух, магиоснически души заминай там, където Бог те, където магиосникът те изпратил. И край със сърбежите. Кажете го, застанете на молитва и го казвайте. За сега някой ни обвинят, ама вие ставате магиосници като тех. Не е така. Тия духове се върнат върху тех. Те ще закъсат и ще дойдат да се молим и тук за освобождение. За да бъдат освободени и магиосниците да се спасат в Ефес. Нали знаете, там магиосниците донесоха магиосническите книги, служиха ги пред краката на апостолите и ги изгориха, за да могат те да се освободят. Ние ще се молим за тия сърбежи и тия притеснения, но това са според мен нападения. Но и на Антонио, и на Елия, огледайте дома си. Ако имате петолъчки, ако имате... Не, знам. Знам, като кажете, не, като и да ме един куфар изкарваме. Други символи, масонски. Казвам го, повтарям го, запомнете го. Сънувах сън, че слиза от небето един мъж и носи разни символи и ги стои пред мен и каза. Всички масонски символи са прокълнати. Не внасяйте в домовете си масонски символ. На книги напечатани, на нещо друго, изхвърлете го до мен. Не ви трябва това. За какво ви е? Да знаем. Какво ще знаете? Да знаете как се ръкуват масоните, да знаете какво рисуват пергели, триъгълници и пирамиди. Това са символи на окултисти. И очистете си домовете. Брат Петре, срещам си, то не е сега, не знам дали е, ама примерно има за едни такива играчки за елхата като звездички, те петолъчки ли са? Би петолъчки са. Те са ли звездички, такива скрива? Ама как звездички са с пет лъча? И с пет лъча са, и те викаш няма. Ама не, аз го чупих това, дето беше, те чупиха.
Вижте сега, повтарам го, петолъчката е дошла от Вавилон. Тя е символ на Иштар, най-голямата магиосница, която е била в Вавилон. Иштар. И сега има такава певица Иштар. И Димчо ще ми каже за един учител, Иво, който беше учител по астрономия и беше обладан. И когато са се молили те, от устата му е излезнал такава дума. Няма да ви го дам. Аз съм Иштар. Магиоснически дух от пет поколения. И той загина там. Самоубили се костъра. Иштар, магиоснически дух. И това го слагах на страна. Няма значение, че е американска бела петолъчка или руска червена. Те се държат над Кремъл и затова си имат много проблеми. Когато дойде демокрацията, защо я свалиха от партийния дух? Защо хеликоптера дойде и я свалиха? Защото знаят. Освен това, Сатана се е явил на Фауст с червена петолъчка на главата. Ама това е изтрито от книгите и не се говори. Не се казва самата истина. И аз ви казвам, на мене ми е казвам. Ще познаваш човеци, ще ти показвам, които са антихристи и които са запечатани от духа на антихристи. Ще виждаш върху главите им червени петолъчки. И аз ги виждам. И аз ги виждам. За някои хора, които идват при мен и казвам, аз съм християнин, аз съм новороден, аз съм такъв, такъв и лук червената петолъчка върху челото ми казва, не си християнин. Не си. Сега ще ти покажа, че не си християнин. Повтори след мен. Кръвта на Господ Исус Христос му очиства от всеки грех. Той е кръвта, кръвта е кръвта, ма не може да кажа. Защо? Защото духа на Антихриста е върху него. Разберете го това, очистете домовете. Не дейте да читат, че това е без значение. Очистете домовете си. Бог говори и казва за ако сте мой народ, не допускайте никаква мерзост в домовете си. Никаква. Никакви богове, такива ходят по Индия, носят разни божества, Буда, не знам какви. Той е Лазар, може да му казвал Жоро. Отиваме едно дете пищи. Лекарите казват, лекуват го, не може, а засечени, нали, през дена тъдно, за да може да легне, не може да спи. Дошли там някакви такива. Какви беха тия екстрасенси, взимали се им парите и казали, детето пищи, защото спи, обърнато като мъртъвците. Нали, краката на изток, главата на запад. Ами викам и аз път така, каквото спи, един път спа така, един път и не. Обърнах ми, вика, северу, пак пищи. Обърнах ми го да гледа назад, пак пищи. И ние по едно време гледаме над вратата Буда, един дебел такъв Буда. Нали? Аз вярвам, че Буда не е такъв. Защото, доколкото знам, съм чел, той е бил един принц, един монах, който е учил хората да се обичат и да си помагат. Обаче те си го направили. Викам, какъв е той? Ами вика, той носи парички за семейство. Тия хора са програмисти, с висше образование. Абе това ли ще ми донесе парички в семейство? Абе, моля ми се, махнете го от вратата ми. Ама не, ама те, то не е подарък. Е, какво като е подарък? Е, дете допишти. Изнесахме, дадаха ни. А то било от липка от чугун. Не мога да го чупим. Лазар там с един камък, от драго да кажа чупи. Мина една седмица, обаждат се родители. Детето спи. Не внасяте никаква мерзост. Носят от Мексико, носят от тия там индианци, носят от тук от Африка. Маски, не знаете върху тия маски кой е паян. Ама аз съм ходил в Нигерия. И когато си ходил в Нигерия? Кво да несат и поласна на рога, като си ходил в Нигерия? Абе не ги носи тия бокуци. Абе не ги слагайте в домовете си. Ако искате да имате мир. Добре, ще молим за тия хора, други нужди. За Ива, брат Пешо, защото аз като му занесах потника, да ли на повече... Облече го слава на Бога.
промени. Лечи го. Там го стари го, защото... А съгласи ли се това? Лечи. Усъкли го. Добре. Друг? Вие, дема на първо. Коя? Да, да. Иди. Не, я си имам. Кажем, изчаквам се от последно. Това е майка ми. И се е притиснал. Да. А целият дом на брат Иван да се молим за мир и за спокойствие. А вие хвалева други, гале майки сте тя. Сега, този наш брат за първ път идва между нас и се помолим за него. Ако имате някакъв проблем физиологически, някаква болка, кажете си, не бойте се, ние всички сме минали през страдания, през болки. Искате ли да приемете Исус Христос за свой личен Господ и Спасител? Да, искам. Имате това желание? Да. Да сключите мир с небето? Точно така, да. Искам. Ами да го направим всички. Седете си по местата, повтаряйте след мен. Некои не годува това, че аз ви казвам, когато го изговарям, винаги чувствам помазание. И затова тия хора там от Германия, от Англия, от други, като те са го правили заедно с нас, те ни гледат, нали, и са го правили заедно с нас и Бог ги изцерява. От там ги изцерява на 1000 км, тук мърморът нашите брати и сестри, е, до кога, колко пъти ще го повтаряме, до колко пъти ще сключваме мир с Бог. Всеки ден сключвайте мир с Бог. Нали, повтаряй след мен и всички заедно. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, че Ти си Божият Син, че Ти си Божият Син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове, и за моите грехове, прости ми каквото съгреших, прости ми каквото съгреших, с думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеки. На всички човеки. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Молите и Ти да им простиш. Молите и Ти да им простиш. Господи, аз обичам и почитам моите родители. Господи, аз обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията. От беззаконията. От пороците. От пороците. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, Господи, унищожи проклятието, Господи, и замени го с благословени, и замени го с благословени. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, заклятия, заклятия, или магиосничества, или магиосничества, и неволно аз съм се самопроклял, и неволно аз съм се самопроклял, моля Те, унищожи ги, моля Те, унищожи ги, защото е писано за Теб, защото е писано за Теб, че Ти ще разрушиш делата на дявола. Че Ти ще разрушиш делата на дявола. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в нашите църкви. Унищожи делата на дявола в нашите църкви. Унищожи делата на дявола сред нашия народ. Унищожи делата на дявола в нашия народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана.
Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. Исусе Христе. Исусе Христе. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична връзка. От всякаква демонична връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари тялото ми. И цари тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Ти си казал. Ти си казал. Дойдете при мене всички отрудени и обременени. Дойдете при мене всички отрудени и обременени. И аз ще ви успокоя. И аз ще ви успокоя. Дойдох, Господи. Дойдох, Господи. Вярвам, че ти си посред нас. Вярвам, че ти си посред нас. И те моля да ме успокоиш. И те моля да ме успокоиш. Да ме освободиш. Да ме освободиш. И да ме изцериш. И да ме изцериш. От всяка немощ. От всяка немощ. И от всяка болест. И от всяка болест. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Поклон на святото ти име. Поклон на святото ти име. Един Бог в три лица. Един Бог в три лица. Отец. Отец. Син. Син. И Святия Дух. И Святия Дух. Амин. Амин. Добре. Когато да изрече думите, отричам такива проклятия, проклятия, виждам някакво знаме така сложено като пак една стена. И малко като лучка, тя е одрана като лучката, ама седи така знакът. Защото дето е била, като лучката личи. И като продължи, и знамето се едва раздра. А пред него имаше нещо като пирамида, нещо като кръст си е направена четири. Вярвайте, че който от сърце се отрекал, сега са разчупени всички окултни такива заклинания и така нататък. Сега. А вие кръстен ли сте? Да. Да, вода. Добре. Няма да се кръщавате втори път. Защото ако отидете по евангелски църкви, ще искат пак да ви кръщават. Едно е кръщението, защото един е Бог, един е Господ, една е вярата, една е надеждата, едно е кръщението. Край. Щом сте кръстен, вие сте кръстен, вярвайте, четете си евангелието, не бойте се. Ако имате някакъв проблем, казвайте го, ще се молим. Ами да се изправим и да се молим. Господи, вярваме на Твоите думи, в които Ти казваш, където двама и трима събрани в Твоето име. И Ти ще бъдеш между нас. Вярваме, че на това място, където се извършва богослужение в Твоето име, Ти си винаги тук на това място. И затова с вяра се обръщаме към Теб и говорим така, както бихме говорили с нашите бащи, нашите родители и така. И така Те молиме, погледни на нас. И помилвай ни, и чуй нашите немощни молитви, и изпълни ги в сила, Господи. Амин. Молиме Те за Теодор. И цари го и дай му съвършен мир и съвършено здраве и царе. Молиме Те за баща му, Антонио. Боже, благослови го и цари го и помилвай, ако нещо пърка, помогни му, посочи му да се очисти дома му. И цари и майката на Теодор, сестра Елия, изтери щитовидната жлеза и премахни всяка болка и страдание. Господи, молиме Те за майката на брат Иван, която е в Пирогов,
Ние те молиме ти да я посетиш там, на болничното легло, да я докоснеш да изпълни със сила и благословение. Молиме ти и за баща му. Помилвай го, укрепи здравите силите му. Молиме ти за Георги, Господи, извади го от това състояние и опази го от лошите приятели. Ние те молиме за децата на всички твои деца, на всички християни. Опази ги от лошите приятели. Амин. Опази ги от тия, които разнасят наркотици, цигари, алкохол и ги водят към разврат и падение. Опази децата им и внуците им, Господи, смили се за твоя народ. Слава да бъде името ти. Сега представяме пред те твоята рабиня Катерина. Господи, това момиче преди няколко дни умираше и ти прекрати болките. Аз вярвам, че развитието на болестта спря. Сега те молим да очистиш, да изгориш всяко раково образование в тялото и по гръбнака, по генитали, бъбреци, по храносмилателна система и те молим възстанови храносмилателната система и отделителната система и Катерина да бъде съвършено възстановена и да я видим в голямо събрание да прослави твоето име. Защото лекарите казаха, че и остават малко дни, но ти си мощен да я върнеш от смърт в живот. Регенерирай всяка мъртва клетка в тялото на Катерина. Регенерирай всяка мъртва, Господи, нервна клетка, ако има такава, и тя да бъде възстановена и всички органи системи в тялото на Катерина да заработят нормално. Господи, смири се за сестра ми и цирището видната жлеза. Смири се за майки и Петрана и цири краката и които са в рани. Господи, помилвай и стави с пълна победа и царени и спасени на целия дом. Молиме те, Отче святи и праведни, погледни милостиво на твоята рабиня Даниела. Алилуя. Господи, смили се за нея. Амин. Господи, върни от смърт в живот. Моля те, Господи, регенерирай и възстанови всички болни клетки в тялото. Исусе Христе, ти казваш, Отец ми възкресява мъртви и аз възкресявам, които искам. И затова те молиме, Господи, възкреси всички болни мъртви клетки в тялото на Даниела. Алелуя! Милост, Господи, възкреси я! Амин. Да се затворят устата на ония, които говорят, че е обречено. Молим те, Господи, прослави се в живота на Даниел. Молим те, Отче святи, за това момче, 17 годишен младеж Давид. Неговите родители, баби, дедоци са вярващи, това момче е паднало от шести етаж, дали се е хвърлил, дали демон го е пъснал, не знаеме. Ето в събота ние се молихме, когато е станало това зло и той беше в кома. Сега излезнал от кома и той не си спомня нищо. Но те молим и за предстоящите операции, но хемоглобина му е много нисък и затова те молим и ти да го възстанови. И операцията на гръбнака може би е много потрошен, всички ти операции да бъдат получними и да го възстановиш и той да ти бъде свидетел, че си го опазил жив, макар че е да потрошено тялото. Господи, и той е човек, макар и 17 годишен и е съгрешавал, и затова те молиме, каквото Давид ни е съгрешил от малко детенце до падането му от твоя 16-ти етаж, 6-ти етаж, всичко да покрие с твоята кръв. Амин.
Молиме те да няма никаква наследствена обремененост от родители, прародители, баби и деди. Ако има наследствена обремененост, покрий с твоята кръв. Ако срещу дъвът са изговорени клетви, заклинания, магиосничества и други сатанински дела и практики окултни, разруши делата и унищожи делата. И върни Давид от смърт в живот. И го направи твой свидетел да обикаля и да свидетелства за твоята милост, Господи. Алилуя, слава тебе, Господи! Не знам кой се обади, една сестра се обади за нейния син. Те е заявил, че не вярва, но е станало така, че е изпаднал в кома, върнал се и е казал, майко, има Бог, аз се върнах от там, има Бог. Алилуя. Господи, ти върши чудеса, за да промениш, да спасиш, защото ние си нямаме на представа какво означава вечен живот, какво означава вечна тъмница, вечни мъки, вечни страдания. Господи, опази ни от всичко, що има да дойде върху тая вселена. Опази ни, за да можем да ги избегнем и да опасим вярата си до край, за да наследим вечния живот заедно с теб. Опази ни от всяко отклонение наляво, опази ни от всяка съблазън от дясно. Опази ни, Господи, от тия развалени пътища, които дявола ни предлага. Опази ни, за да бъдем близко до Тебе. Молим Ти сега, Исусе Христе, Сине Божий, мини от глава на глава, мини от сърце на сърце и очисти сърцата ни, и очисти умовете ни от всяка нечиста помисъл, от всяка нечиста дума, от всяко нечисто дело. Господи, благослови ни, помилвай ни, спаси ни. Молиме Те за домовете ни, молиме Те за родителите, за прародители, за деца, за внуци, за правнуци, които имат. Дръжки близко до себе си, Господи, и пази ми. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Милост, Господи, и за свещениците, които служат на това място. Благослови, молиме Те, тях и домовете им, и чадата им, Господи, и тие, които се събират в утрешния или в друг ден, когато има празници на това място и в неделния ден, изливай благодата си върху този народ. Господи, ето наближава дните, когато ще си спомним за Твоето славно възкресение. Помогни ни, Господи, през тази страстна седмица да се доближим по-близко и по-близко до Тебе. Сили не дай да се въздържаме от всеки грах, гняв, негодование, роптание. Господи, от лакомия ни въздържай, слава да бъде живето Ти и благослови страната ни и народа ни. Амин. Молиме Ти, Господи, насочи пътя ни, носете ни към Божия храм. Слава да бъде живето Ти. Благослови ни, Господи, и благослови оние, които са искали да дойдат на това събрание, но не са могли да дойдат. Там, където са по домовете, Господи, благослови ги, помилвай ги, бъди с тях. По болничните легла, които и да са, намери ги там и благослови и цели ги, Господи. Молим Ти за Петя, доведи я до спасително покани да познае истината. Молим Ти за Николай и Цецка и цели сестра Цветанка от псориазиса. Молим Ти за Марта и Николай, доведи Николай, а и сестра Марта и майка му на Николай Емилия до спасително покаяние, в нещо се отклоняват, посочи им отклоненията, за да не погинат душите. Господи, помилуй страната ни и народа ни. Ние Ти благодариме за това решение на Светия Синод на Православната църква да излезне с това решение за тая опасност, която грози децата в детски градини, в училищата, от йогите, от учение на източните религии и захвасване на децата с окултизъм. Господи, вразуми нашите управници,
президент, министър-председател, министри, депутати да се слушат в това предупреждение. Амин. Да се опомнят и да не приемат тия пагубни решения, които идват от Брюксел. Не случайно Брюксел според мен е наказан, защото разпръсква неща, които са пагубни за децата и младежите на Европа. Господи, моля те да усвети всички планове на дявола за децата и за младежите на България. Засипи плановете и монитори плановете на дявола. Нека се върват Божиите планове, употребявай деца, диви деца и употребявай ги да изобличават възрастни, да изобличават родители. Господи, освободи младежите учениците от този дух на бунт, на негодование, от тази агресия, която е и по пътищата. Господи, опази младите от този агресивен дух. Господи, помилвай млади и стари. Опази България. Господи, не знам какво беше това видение. Появи се огромна пропаст. Аз те моля, Боже, ако има опасност от някаква катастрофа, Господи, от някакво страшно земетресение и отваряне на земята, моля те, Господи, опази града, в който живеем. Опази страната, в която живеем. Молим те за мир, Господи, в София. За мир в България. За мир в домовете ни. За мир в църквите ни, за мир в Израел, за мир в Йерусалим. Алилуя, слава за Бога! Алилуя, слава себе, Господи! Молите за всяка нужда, която е представена тук, тайно и явно. Ето си страдвете ли не има подобрение, но те молим за пълно и съвършено изчерение. Благодариме ти, Господи, слава да бъде името ти. Молиме ти, Господи, за това не, там където е благослови го и за всички българи по лицето на целия свят, там където са. Паси ги живи и здрави. Помагай, Господи, благодариме ти, ето стават различни бедствия по целия свят и ние чуваме. Няма пострадал българин. Слава да бъде името ти. Няма пострадал българин. Слава да бъде името ти, Господи. Молиме ти за Иво, брат му, Господи, освободи го от цигарите и от алкохола. Ти си мощен и силен да го освободи. Господи, освободи го, слава тебе. Молиме ти, Господи, за Мария Штурм и нейния дом и род, за нейните родини, за които тя предложи да се молиме, за нейната братовчетка. Господи, молиме те и за други наши сънародници, молиме те за Алтани, този англичанин, който му е направена операция на тазобедрената кост, той се възстановява. Молиме те, Господи, да го видим между нас, да прослави името ти и слава тебе. Амин. Сега те молим и от глава на глава, и от сърце на сърце, душе на истината, живо горящи души, и със силата на изцелението в Исус Христовото име, изцелени, утешени, благословени, помилвай ни. Алилуя, слава тебе, Господи! Благодарим ти, Господи, и ни изпълни с благодат и сила и мир, и да не занесе по домовете си тази благодат. И затова те молим и за мир в домовете ни. Слава тебе, благодарим ти. Господи, помилвай ни. Молим те за Ана Велинова, Господи. Благодарим ти, че тя отказала и химиотерапия, и лъчетерапия има. Рак на дебелото черво. Била е много зле, сега се подобрява. Дай съвършено изцеление на Ана Велинова. Господи, изцелия. Тя ви дай изцелението на тази жена от Горелица. Както не е, цели, цели и сега Ана, сестра Ана. Амин. Ние знаем какво стана с тази жена в окръжна болница на химиотерапията. Не допуска и това да се случи с тази сестра. Молимите за тия тежко болни хора, които са по-болничните легла.
дай покаяние, дай откровение, говори им на сън, говори им във видение, че ти си жив, че искаш да спасиш душите, че искаш да бъдат те с тебе през вечността, да не бъдат в мрак и в тъмнината. И затова те молим, прибавяй ги към себе си, привличай ги към себе си, Господи. Амин. Молим те за всяка тайна молитва, пренесена тук. Молим те за Йордан, освободи го, Господи, освободи. Говора му, равновесието му. Дай му здраве, сили и живот да може сам да се самообслужва. И мир дай на дъщерите му, и здраве дай и на съпругата му и на целия му дом. Господи, сега те молим, чуй нашите немощни молитви, с която искаме да ти се помолим, Отче Святи, с тази молитва, с която Твоя Син ни е научил, и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите дължници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярно победим Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа на Святи, и Дева Мария, и стана човек, и бе разнат за нас, при Понтия Пилата, и страна, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и си бил отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живите и мъртви, и царството му не ще има край, и в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се поклоняваме и славяме, наравно с Отца и Сина, и който говори чрез пророците, в една свята, семейства и апостолска църква, и изповядваме едно крещение за опрощаване на греховете, и чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има. Благодаря за това. Ако има видение тук, може да има видение, да има тук, за да записване и да ги чува, какво да се събрали. Теодор и Антонио, майката ми, което ти споменах за Теодор и за Антонио. Абе, един такъв стар часовник, дето се навива отзад, виждам го отзад и тия работи дето се навиват. Може би трябва нещо да се навие там, да мога да работи за звъни. Какво? Ами, аз това виждам. Духовно. Четене на словото
намерете време, защото обикновено се оправдаваме да имаме време, но за много приказки имаме време. Катерина ли се казваш тази жена? Катерина, да. За нея аз нямам нищо, обаче за майка и като отклонете и спомена и майка, че виждаме обувка такава, като спортна обаче отдолу вместо на подбед като чек. Нещо такова е тук. Е, има нещо, което може да е настъпила някаква нечистота от там изглъд. Даниил, това момченце, дето подаде от това нещастие. Как ги рисуват тия сърцата за украшенията? Сърце е какво нарисувано. По ръба е като златен оков, обаче цялото вътре е черно. Абе има нещо. Нещо е приело. Вярваш ли хора, обаче не знаме къде ходят децата. И когато каза ти за целия народ, за България, благослови България народ, май го каза така. И тогава чух, ще благословя, когото ще благословя, ще изцеля, когото ще изцеля и ще закоравя, който ще закоравя. Това чух два каза. И когато спомена за Брюксел, аз си спомних друго нещо, че първо беше преди години и пола, да не кажа две, имаше разстрел в това пресмехулния вестник, там 20 души, през Михулници бях убит във Франция. И тогава голяма част от френски народ не излезе на някакъв митинг, които викате бяха подкрепени пред Михулници. Обаче след това миналата година дойде разстрел на 130 души французи. И това е, и като казах за Брюксел, Брюксел отказа преди няколко години предложението на предишния папа Бенедикт да признае, че европейските ценности са всъщност основата именно християнски ценности. Тя отказва за това нещо. И ти през Михулниците там от този вестник, те не го казаха по споведител, обаче преди да се присмеят на Мохамед, бяха се присмивали и оскървявали и не знам още какво няма да кажа, както ги знаят, Божията майка и Господ Исус Христос. И Бог отец. Не знам дали аз го казвам. Последно беше, да, бегал на Исуда като терорист. Ема не може. И аз вярвам, че това не е изпитание, това си е наказание от Господ. Да се, да се молим за покаяние на тия народ. И нас да ни защити от тия нечистини човеци. Бог, като и днесно това говори Панчо, може би Франция е най-атеистичната нация в света. Макар че имат огромни катедрали, Риан Бек въвлял в пет евангелски църкви. От тия евангелски църкви има една, която беше на черните, на африканците и там имаше страхотно помазание. Другото, пастира по къси панталонки пръпва. Жена раздава Господната трапеза, раздава и той ми извика да се помоля за нея, защото имала проблеми, като посегна към нея и тя обладана. Но викам, как може това да го правите, бе, тук има 50 мъже и защо тази обладана жена ще ми раздаса? Вие давате ли сметка какво? Молих си за тях. И виждам видение, че всички църквата са голи и са наседали около един шандраван. Изведен шандравана избухна, събра ги и вкара долу и те загинат. И аз си заминах. И той после говорил на съветството. Дошъл тук един от България да ни плаче и ще си загине. Нема, ние сме живи. Не сте живи, вие сте духовно мъртви. Това е положението. Подигравки с вярата. Може ли покъси панталонки да отиде и да обслужа Господа търпето? Христо Количев разказваше. В Америка. Хората в църквата идват по шорти, жени мъже по шорти и по чапайки. А когато трябваше да отидат, вика на театър, жените в дълги черни рокли, мъжете с смокинги, с не знам какви там. Е, кой е повече на почва? Господ е ли уния там, театри? На табър ми света, бягайте за живота си.
Спасявайте се, бягайте от тия отклонение на лево и на десно. Не може, аз. То ще дойде. Методистката църква имаше постановка, момичета по кюстията се въртяха и правеха фигури и преди да почне това си изляза си им каза, идете и се облечете. Пастира седи там и ги гледа. И аз трябваше да изгледам и им кажа да се облекат. Тука голи. Тука голи. Голи пъпове, голи. Ей, каквото се говори? Голема тарава. И после си казва, ще боли. Отделно, че това е театрално представление. А отделно, че Господ казва свещеника да не го се види глезъра, защото може да го удари Господ да го унищожи. Свещеника да не го се види глезъра на крака. Ама това е, живееме в такива времена. Всяка цивилизация преди да изчезне се развръщава. За съжаление, умишлено се развръщава България, за моята граба. Ама тия грабители ще изгорят вете и си да спят. Те ще си заминат. Не може, това е положението. Дай Боже, ето виждате. Затова вчера имаше 30 души в църквата. 30 човека. В 200 души само. Добре, свърши. Ако имаш видение, имаш ли нещо? Той може нещо да ни каже. Аз свърши. Свърши. Давай, Панчо, говори. Един от 500 говори, ама тук да те чува. За Теодор. Да. Теодор. Е там. Ето какво близо. Значи виждам едно детенце малко, облечено с сини панталонки, розово якенце, ама дебело яке и с качулка се усмихва, стои право и се усмихва. Детето ще бъде здраво. За Катерина. Виждам едно момиче в народна носия, стои право. Е, слава му. За Даниела. Чувам това. Живея ли, умирам ли, Господен съм, да бъде благословено Божието име. Да, тя наистина е стабилна християнка. Живея ли, умирам ли, тя се в ръцете на Божието. За богослужението тук на това място и за свещениците виждам тържествено богослужение. Ами на всяко място, където двама трима са събрали, Господи там и благославя, когато се стърпо почет, там е стоим пред Бога. И за Йордан го виждам да кара ски, приклекнал. Докато има ски на Банско, това е видите да е разно место. Така, за Катерина. Много е парго за Бога. Началото, като се моли, едно мътно небе, такова облаци, сиво, една светкавица отгоре. И след това, като продължихме да се молиме, виждам като водолаз някакъв, нали, плува. Ама от някъде под водата. Под водата. Тази кръвотевица ще има... Ще чуеме вест от Катерина. Нещо ще... Ще разпърснат тия облаци и ще дойде светлина. Той водолаз, не мога да си представя водолаз. Знаем, че водата е света, а тя самата да бъде водолаз, не знам. Доколкото разбрах, не е такава да е в света нещо да е. От това, което ни изповяда, нали? Ами ще се постараваме да ги запомним и да ги предадем друго. И за Даниела, Даниела виждам един слънчоглед, брат Петър, обаче там, където фактически трябва са семките, да? Една усмивка, както рисуват слънцето на децата. На децата. Слънчице вътре в самия слънчоглед. Чудесно. Даниела върти лицето си към Бога, към слънцето на правдата. Тя се отстрани от роднините си, които я упоряваха, нали, че тя е обречена и така нататък. Отиде при майка си, твърдо стои за вярата, вярвайте, молете си тая жена Господа и цари.
нали, там, специалисти, така тя е обречена. Не е обречена, защото е жива и Господ възкресява майка. Кажи. Значи за брат Иван и майка му в Пирогов, някакво метално топче, дали беше златисто или сребристо, което е охванато от нещо. Това, което го хваща, не видях какво е, но е, топче. Метал. Иване, има гадание на сфера. Има специалисти, майка ти да не е ходила там на сфера да й гадаят. Метално топче. Не, какво ще... Ама ти не знаеш, ама и чуйте ме се. Преди малко се обади Сашо от... Стоян на него. Сашо от Горно Оряховище и казва, майка ми научила, че в София има страхотна гледачка. И отива там и гледачката иска 1000 лева, за да гледа на сина си, който го познавате, Сашо от Горно Оряховище. И тя казала, на сина ти е направена магия, донасяш 1000 лева и разтурваме магията. Абе хора, абе не мислите ли ме, че тая жена е шарлатан или магиосник? Абе сега бе вчера, оня ден, каква година? Вика майка ми, сега се караме дома, молете се, Бог да ѝ отвори вода. И какво ще направиш и вземат парите? Тук ли е цецкът? Я знае. Друго, кажи. Значи Катерина, част от четка, ама не като четка, за да завивам и малко по-дебела и по-голяма, по-широка, така да ме е светло си. Добре, чисти е Господ. Аз имах, че тя е във въздуха, облечена е в някакви бели дрехи, обаче от краката и от ръцете и от тялото и тече нещо като някаква нечиста, като урина, нещо такова. Очиства. И вярвам, че Катерина ще бъде очиствана. За Даниел мътно беше, но ще го кажа нещо като планета с пръстен около нея. За Даниел. Планетата да бъде Господ и тя да бъде пръстена и да се върти само около Господ. Амин. Господ да взе победи там. Иво, само че Иво майна сестра... Цецанка. Значи нещо подобно на къщичка. На къщичка с много голям покрив на нея, такъв полегат. Ами отивам да ви приготвя. Жилища и ако не беше така, щех да ви кажа. За Иво е приготвен дом на небесата, ама той трябва да го потърси. И трябва да го потърси и да не се плаши, да не се срамува, да дойде между нас, да се молим и да освобождава. Ние сме свидетели, преди малко ми се обади тази фиданка, нали, освободена от цигари, освободена от алкохол, жива, здрава, ето Бог е изцели и освободи от една молитва. От една молитвичка дойде, помолихме се, край с алкохола, край с цигари. Нали, имам един списък там, където се молим за наркомани, но това ще стане утре или в събота, ще се молим за тия хора. Те искат да бъдат освободени, но не могат. Млади, хубави момчета, стройно. Искаме да се освободим. Не можем. Не можем и затова, нали, някой казваше, Димчо казва, наркотик не се пробва, той се започва. Започнеш ли и край. Няма проба. Добре, друго. Ами преди проповедта, първата молитва, най-голямата, да. За първите болни, мисля, че са тия двете момичета, една амфора с две такива ушили, как се казват. Амфора с две такива. Да. Дръжки. Амфора, какво мога да означава? Може би означава, че те трябва и да се причистяват тия. И нека такъв съд. Добре. Друг има ли? А ти имаш ли друг? Ами, значи Йерусалим като спомена, свещник ли е, светилник ли е, но без свещи. Значи не точно като този, да. Но светилник, но без свещи. Като каза Йерусалим.
Има светилник, обаче не има свещи. Няма кой да се моли там, за... те си се молят хората, нали, на Яхова, но аз знам, че има и църкви там. Има. И то не малко църкви, православни, католически, евангелски. И там наистина има толерантност. Те са ми казвали евреите, че по време на 6-дневната война джамията е пълна с араби и арабите са се молили. Алах дай победа на арабското оръжие, обаче ни стана. Нали, Алах не ги послуша. А те се им разреши, давай да молете си се на Алах там и те се молят да бъде става. Защо? Защото трябва да се изпълнят писанието. Трябва да се изпълнят пророчеството. Йерусалим ще бъде възстановен както си беше. Който се опита да повдигне Йерусалим, ще се изчилява. Който и да е. Друго? Ами, непосредствено след светилника, но беше по-неясно, една дебела ръка прави знака на победата. Непосредствено след светилника, знака на победата. А, за тия беше. Еми, не знам. Имаше още, но беха по-неясни. Добре, брат Христо, нещо друго. Некой друг има ли? Аз имам за Давид. За? Давид. Давид, о, милички. Сърцето намизано от стрела. Нали символите казват, ако ти да, разбива сърцето да, от любов, нещо такова виждах. Че може да има младеж на такава възраст, може и да има любовна история и да е решил да се самоубива заради някоя красавица. Не знаем, но сега излезал от кома, дай Боже да се възстанови леко. С Антонио и Елия виждах и за тримата черни черепи малки. Какви малки? Черни черепи. Ама чисто черни. И това, какъв беше този знак от дяло. Абе, огледайте се. Абе, огледайте по дрехите на децата. Такива дрехи вкъщи не се внасят. Ама не се знае, ама огледайте се, макар че... Предишния път си спомням, че видях за Теодор. Теодор. Как Господ Исус Христос стои от дясната страна на детето. Обаче отляво имаше един черен демон, който при молитвата отстъпи нататък, но не се видя дали избяга. Ами, нали го кръщавахме, кръстене. Да. А нещо да има нещо окултно, некои да... Ще погледнем. Огледайте. Имаваме много за дрехите му, но например му подаряват книжки с звездички, да учи цифри, символи, има звездички. Махай, а дрешки да нема са черепи. Ами гледаме много какво всяко... Абе най-добре не приемат и кажете, моля ви се, не желаем, ние сме християни, не приемаме подарък. Пазете се от тия подаръци, защото си има хора, които ги пращат, за да увреждат и да съсипат здравето на децата. Друг има ли? За този, за Давид? Да. Ами е нещо като някакви преждани и изведнъж тук там е почна да просветва. Обаче не всичките ви така от някъде, като токно. Дай Боже да заработат нервите по прежданите, нали той има операция, иска да го правят на прещаните, обаче хемоглобина му е много нисък и Бог може да допуска да не му правят операцията, а Господ да направи операция на това дете. Ами да се изправим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквите Христови в България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Алилуя. Амин. Амин. Амин.